И здравейте хора, аз съм Кърби, да, и това е втори епизод от моята поредица. Втори епизод. И днеска пак съм решил да снимам на PvP. Фулка съм, с фул меч и 2 лега, там полшанки малко. Ендър честа ми, фулки, да, и там 38 лега. Решил съм да скоча, да, както споменах. И мисля да скачам сега за меленци. Така, изпивам си фаерката. Да, и започваме да се цепим. Тъй, мисля да не скачам в дупката. Така. Само да ми скочи, тъй. Да не е защитена. Аре бе, някой. Не ми се бият. О, меленцето е край меленцето. Миналия път един с фул брат 2 ма уби. Сега пак ако ма уби, направо, петките, убих го. Така. Ни барайте ми тио, ей. Пак същия. С фул брат венци. Ма този път май аз ще го убия. Мисля да ям лига. Изядах лега. Бах ти мухлюто. И той изяди лек. Но аз ще го пръсна сигурно. Набутах го въгъла. Втори лек. Май. Не знам. Не съм сигурен. Още един дойде. Те са тим двамата. Бах ти мухлювците. Ще ме убият. Ям го и този лек. Мисля, че съм без панталонки, там без каска или не знам, без нещо съм. Да. Сигурно сега ще умра. Както винаги умирам, но няма значение. Просто искам да стане хубаво меле. Тези букуци ни спряха да ме бият. Бахти лайната долни. Тим 2 vs 1, няма значение. Но да убия единия на 13 хита, на 11, на 7. Убиха, ама няма начин, просто те ми натрушиха сета. Отново ще дода, когато отида на PvP-то. И отново съм тук, хора. И отново съм готов да заскача на PvP-то, но този път съм с 3 лега и може би пак ще ме прицакат, но да видим какво ще стане. Аз ям златната, така. Така, мисля да пръсна тъпата айранка като за начало. Тя е без меч, но няма да я пръскам, защото няма смисъл. И да, и този мухлю трябва да го убия. Много лагва шибания сервер. Майко, къв си ти, бе? Ела тука, пак ли си ти, бе? Що насера, бе, букук? Бах ти тъпото лайненци. След 8 кара да ям леговите. Пак е май хакер. Ето, бягай, бе. Както винаги, да, бягай. Мерси, че ми е на боска. Стига, бе! Стига, бе. Как може да ми дропнат меча, бе? Като избягам, хора, пак ще дойда. Хора. Но, не, чакай. Искам да видите как умирам. Искам да видите, защото тъй не е интересно. Не, като се замисля... Не, няма да умра сигурно. Те май спряха да ма гонят. Не, гони ма отново. Харире. Бягай.
Бягай! Аре бе, нима гонете бе. Ей! Стига бе, мухлю. Нима гони бе, брат. Нима гони бе. Бива ли тъй да... Съм без меч бе. Как лагна сървъра? Ям лега. Да му дропна брадвата. Дано да му дропна брадата. Ейтос ми дропна меча, ейтос. Да го дропна дано. Дано да го дропна, но не са ми толкова сдигнати скиловите, дано да го дропна. Обаче не са ми дигнати скиловите. Мамка, учепят ма двамата, дропнах го май бе. Бах ти мухлювците бе. Без каска съм бе, брат. Стига уста има бе. Ай, стига бе. Няма да вземете нищо от мене бе. Няма да вземете нищо от мене. Няма да вземете нищо от мене. Лайна долни. Тъпи заспали. Сега ще скоча лавата. Няма да вземете фулката. Букуци долни. Няма да вземете фулката. Няма да я вземете. Няма да я вземете. Лайна прости. То нищо не остана и без той. Няма да вземете бе. Антай. И да, хора. Както виждате, ме убиха отново. Но ще... И отново съм тук, хора. Отново мисля да скоча. Мисля за последно да скоча. Ако спре клипа случайно, съжалявам за гадния край. Още от цяла да кажа, защото така. Защото снимам с бандикам, както споменах в първия епизод. И може да се изключи всеки момент. Ела тука бе, ела тука бе. Той хакер май бе. Тос, ако и пак с брадвата направо ще ма... То пич на колко кръв беше бе. Бах ти. Ташака. Мри, изяди лега. Мисля да избягам, ако успя. Да, напразно го изяди. Забравих да спомена, че този път съм с резервен меч. За всеки случай. И в момента не съм с фул меч. Protection. Какво говоря аз? Sharpness 4. Breaking 3. Да, този го убих. Този скочи. Лагна сървъра пак. Този човек с къв меч бе. Каква килаура и тос бе? С каква килаура си бе, брат? С каква килаура си не мога да бия бе? Бах ти човека, майни. Направо ко бързо ма сваля. Пак съм фулка. Екаре пак същия и тос го намразих направо. Ко правиш? Имам втори меч, не дей дропва много.